di bagna, Susi, Sani, Argentina, io la tarimia, o Susi, secondo tu, Butigna, Sani, Lepotica, i Kardashian, Susi, Sani, Argentina, io la tarimia, o Susi, secondo tu, Butigna, Sani, Lepotica, i Kardashian. Sreća Mari, Okadike Lágrima na nete oficina Essa filha totalmente bacana Nico parece compresa, Niki sombra Essa filha potente se sabe que lhe escolta Suji, Sari, Angelina Io la tarinha, o Suji Secondo tu, Butigna Sari le podica i Kardashian, Susi, Sani, Argentina, io la tarimia, o Susi, zgodno tu, Butigna, Sani, Lepotica, i Kardashian. И разса се. А. А. Е. Де. И разса се. И така, уважаеми дами и господа, ladies and gentlemen, така, ще помоля всички уважаеми гости на тази хубава и прекрасна сватба
на най-красивите младоженци, на Рой и на Криси, нека Бог да ги благослови. Ще помоля всички уважаеми гости да се изправят на крака, за да го направим нещо по-готино, по-яко, да разбере повече младото семейство, да ви стане така хубаво готино. Айде, колеги, стоп! Чакате, брат, защо почна? Казах ли нещо такова да седиш? Искаме ни бурни аплодисменти да посрещнем най-красивите сватбари Лили и нейният скъпоценен съпруг. Айде, момци! Ай, сватбарска мача, чавата мерендела, Господи. Сватбарите, сватбарите! Яша Весаливе! Благодариме на оркестъра! Браво, Никола! Царовски Хари Беуга! Така, ще помоля сега още по-силни аплодисменти за много, много важни хора, гости. Те са не гости. Павлина и Елиран. Това са кумовете. Също да върча, ако може за тях малко по-яко. Бурни аплодисменти! За Елиран, Павлина, Елилян. Лиен, Илиян, да са живи и здрави! Браво, момци, браво, факултета. И така, сега вече трябва да влизат вътре едни много, много красиви гълъбчета. И както съм казал първи път, нека Бог винаги да е с тях, да ги благославя, винаги да преуспеят в живота си и да дарат на Лили и Сали едни близнаците. Айде, Сван Немар сега вече, колега, да посрещаме Рой и Кристи, най-красивото младо семейство от 2023 година. Не чувам вашите аплодисменти, силно! Чай, аз малко да се отдръпна да не преча на камеристите. Много камеристи има днеска. BTV, Нова, Канал 1, всички са тук, брат. Добре дошли, скъпи младоженци. Съжалявам, че не мога да говоря израелски или как се води там. Да разбереш и ти. Ама, твоята мила съпруга, дай Боже, 101 години все така да сте красиви и хубави. Тя ще ти преведе. Добре дошли, скъпи младоженци, скъпи кумове. От името на вашите прекрасни родители Сали и Лили, от името на оркестър Факултета, от моето име Трайко Шампиона, ресторант Акрополи и шефовете, ви желаем на първо време да сте много, много здрави, защото от здравето на първо време нищо не е по-хубаво. На второ време ви желая много, много, много огромна любов. Всеки миг да расте във вас повече и повече и повече любовта. И както съм казал, дай Боже, Бог да ви дари с близнаци. Обачето да е мъжко и женско, за да радвате вашите родители и вие да сте много щастливи. Защото като има деца, има топлина в семейството. Сега ще помоля уникалната сватбарка, прекрасната жена, която изгледала такава прекрасна дама, красива, да заповяда да нахрани младото семейство с хубавата уместна напитка, с сладкия мед, винаги да им е сладък живота. Ако имат горчиви или солени моменти, да са много малко, от 100% да са 5, 95% само да са щастливи,
и винаги Бог да е с тях, както съм казал. Ево, батенце. Браво на сватбарката, справяш се добре. Точно така. Всичките трябва да нахраниш, дори и твоя мил съпруг, защото той ви е много важен. Както са казали по-старите хора, той е стълбчето на вашето семейство. Сали, заповядай, чупи едно залче да нахраниш твоята мила съпруга, за да сте сладки и Бог да ви умножи годините, за да подкрепите вашите деца, вашите внуци, защото ви чакат още много хубави сватби да направите за вашите внуци. Така, куме, заповядай, вземи шампанското. Трябва да го отвори. Това ти може да го оставиш тук. Вземи кумата. Кумица, вземи чашките. Така, дай на младото семейство чашките. Вземи и вашите. Елиран, добре, брачет. Романе са хали ли? Лили, цигански разбира ли? Дай, куме! Силно! Браво, бе, куме! И си бе сега, вземете ли вашите чашки? Оп! Вземете и вашите чашки. И си бете и на вас. Точно така, браво. Сега, да, браво. Сега съберете се малко по-на... И дигнете чашките горе на високо, така по-високо. Андага. Андага. Айде, за една обща снимка. Готово ли? Браво. Сега, младото семейство трябва да кръстосате ръце. Обясни му как. С чашките, с чашките. Андага. И който изпие до дъно, той трябва да командва в семейството. Айде! На здраве и на кумовете! Браво! Аплодисменти! Аплодисменти! Да, оставете ги на масата, точно така. Браво, да сте живи и здрави. Сега искам да ги подарите младото семейство за едно голямо горчиво. Горчиво! Горчиво! Мога да покажеш как се прави горчиво на сестрата. Че те не разбират. Горчиво и на кумовете. Браво, бе! Така, ще помоля сватбарите да заповядат, да направят една наздравица, защото те са много важни на тия прекрасни деца. Както съм казал, нека винаги Бог да ви благослови да е с вас. И каквото си мечтаете, Бог да ви го даде хилядократно. На здраве на сватбарите! Ево, бе!
То съдбара си е научен на тия неща от дълго време. Добре, ще помоля сервитьорите. Кои са сервитьорите? Къде са? Има ли сервитьори тук? Да отдръпнат тази масичка. И ти застани до съпругата. Чакай. Сега искам вие, четиримата, да ги аплодирате тях, като вашите родители. Знам, че ги обичате, нали? Да или не? Да. Аплодирайте ги, ама силно искам. Да ръкопляскате, да? Горчиво на съдбарите, горчиво, горчи. Горчет, похари бе? Добре, какво искаш, мадам? Браво, бе. Ане, момци, искам да ме чувстваш една баладичка, любовна, за младото семейство, за кумовете. Заповядайте да дам сега, да изтанцувате една прекрасна, хубава песничка за вас специално. Заповядайте. Браво, факултета! Страх ме, че мога да заспявам и да се окаже любовта, че било е само сладък сън и ще те няма Исуса. Искам да ме чувства, както ме прегръща, и да ми повтаря всяка нощ: обичам те. Искам да ме чувства, мене да повярва и да ми повтаря всяка нощ: обичам те. Страх ме, че може да заспи и се някакси друг да приоти, той да ми отнеме любовта и в страх те Бога да зърся. Искам да ме чувства, както ме прегръща, и да ми повтаря всяка нощ: обичам те. Искам да ме чувства, мене да повярва и да ме оставя да те нося на ръце. Искам да ме чувства, както ме прегръща, и да ми повтаря всяка нощ: обичам
те. Искам да ме чуваш мене да повярваш и да ме остана да те нося. И така, много ли малко ефект? И така продължаваме с нашите обичаи. Кума трябва да води хорото. Се. Екстра. Защо? Добре. Ама така е в Израел, тук не е така. Тук не е така. Сега памет. Напрос Халанман. Айде, дай ми букета. Къде е букета? Елиран ще направи първото хоро с най-красивите младоженци. Една голяма пара от Елиран, нека да е жив и здрав, да заповядат цялата фамилия на Сали, на Лили, които са тук на хорото, за да стане по-богато и нещо по-яко да бъде. Какво да ти свириме, брат ми? Албанско, талава, руско? Какво да му свириме? Айде, един албански як кючек, оригинален пожелание. Япа! Хоу! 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 Яша куме, за Елиран, за Елиран, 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 дай. И така, ще помоля саксофониста, ако може да заповяда тук, да дойде до мене. Като сме двама е по-добре, разбираш ли? По-силни сме. Айде кючека, продължаваме за кума с Елиран си само. Една голяма пара от сватбарката, като каза за кума, за моя си, за Елиран специално. И да, и така, соло, да заповяда красивата кума, уникалната, манекенката, мис България, да е жива и здрава. Тя поздравлява най-красивите младоженци, за зета, за Рой специално и за своята прекрасна сестричка. Юри, избесни за нея, те искат кючеци, брати, хората идват от Израел, маген кючека. За кумата, за кумата, за кумата.
Значи за да играе така младоженика, има тренировки. Някой му е показал. И на Криси, какво? Не, тя после ще играе. Сега е комата. Да, Юри! Сега ще помоля да заповяда един велик, уникален човек на това прекрасно семейство. Това е Сали Баба! Сали Баба! Ето си киля всяки ромите да сте вас за опаречава. От него поздравлява красивите младоженци, кумовете, своите прекрасни щерки и зетове, който ги има като синове. Нека Бог да ги благослови, да са живи и здрави. Солангес Баба! Аре, кючека Сали Баба, измиси го на момента, бате! Андре! Haydi Sali Baba! Да заповяда сватбарката, разбира се, скъпоценната майка на тия прекрасни деца, която е изгледала такива прекрасни момичета да са и живи и здрави. Добре, сватбарката Юрийския Кючек, най-новия твоя катър си го сърце от душа, как се казва. Ане, мой брат, за най-готината майка, за Лили! Оле, Лили!
заповяда да поведе хорото братчето на сватбара Бате Георги. Бате Георги! Айде, шампионе! Оригинален поздрав, човека с костюма, бате, от бос. Леле, от бос по-голем ден. И така, музикални поздрави специално от братчето на сватбара, от Георги. Поздравлява уникалните сватбари. Също така поздравлява младото семейство, кумовете, всички приятели и гости да са живи и здрави. Юри, така бе, елате пенартки варца. За човека бос. Добре, айде, най-новия. Айде оригинално, новото паро за Георги специално. Айде, Георги! Яша Бежоре! И сега да заповяда брата Кутето, Кутето. Брата Кутето да заповяда да поведе хорото с най-красивите младоженци. Кумовете, нека да са живи и здрави, Бог да ги благослови. Румънския. Бе, Юри, бе. Че, както са казали хората, кръв вода не става. Хората. Куте! Леле! Да заповяда съпругата на Кутето, Катето Евро. Катето Евро да заповяда. Похари, брачет. Значи, и ката пено соте волк чеки. Hey!
на сестричката Емилия. Емилия. Дайте ни сестричка. Най-сериозната. То се знае, да сума е съвердателен. Стоп! Жарка вид буд холяно. Това е единствената сестричка на Сали, единствената. Леля ми имаше и други, ама не бута боркия да е. Айде, поздравите се специално от скъпоценната сестричка Емилия. Поздравлява своето братче Сали, своята снахичка Лили, най-красивите младоженци, кумовете също, всичките си братя и малките кумове също. Бог да ги благослови. Сали да направи тяхните сватби. Аре, Юри, магел живата тавез чачуно гьочеки да ксаво. Айде, Емилия! От зета като каза, за моята най-добра майка, за Емилия специално! Рака! Джей! Рака! Джей! Рака! Джей! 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 За Емилия Маркова! Чей! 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 И за Емилия! И за Емилия! И за Емилия! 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 Айде, Юрко, баба! Шо! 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 Цел обявки с Маринга са. Ама имаме по нощта 5 часа, ще се измори. После пак. И така да заповяда баба Пата, това е майката на сватбара, да е жива и здрава, Бог да я благослови. Поне още 32-3 години да е покрай своите деца, внуци, снахи. Бог да я благослови. Ева, велело, 50 точки от сърце. Аре, оригинално дайте ми, ще направим една песечка за папата. Антивеснян майко бакали Осани скерела баробия И си лесбон шукан сайория Одел диняle sono chiacciamo tre И си лесбон шукан сайория Одел diняle sono dia
tabakali Veçaya ki kankelil kobiya Nela devla Bakayı sastipen Meşukare dayan ovale Nela devla Bakayı sastipen Meşukare dayan delabe Wankana degila baba Ya can vedaya ki aman aman Hadi yaşadı onu konser ve onu konser Zagolem yamnukna lili ina sali Zagolamo tumnuche Zalian sisamo Zalian Zalian Zomnuka Lian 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 Alio Liel Dedika Zaliel Ay Aynemi unutkan sevgide baba Yaşadı kendime Yaşadı kendime Hani aman aman Yaşadı çabiriyor Ay de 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 Ay de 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 Ay de moçamo Ay de moçamo Aman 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 Dan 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 Ay de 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 Ay de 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 Basan kanadine Killa kanadine Aman bakadine Oh de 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 Gittin latta bit Basan kanadine O balpanedine Aman de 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 Да заповяда най-готиния зет, уникалния зет, това е Марко, нека Бог да го благослови, зета на Сали, да поведе хорото, Сима Зормозжета, аз знам той какво обича моя брат, а неговата съпруга Yanei, yanei. Go. Aman, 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 aman. Yaşame pralese, e barvale barcose. Hadi yansa, yansa, tete, tete, zambarco. Zambarco şampiyona Haydi mi fradize tahayda Lili gila
От Цветъка до Газа за най-добрия баща, за Марко. Хайде мода, хайде мода, хайде декеле бабо. И парирата не парида. Да ма декеле, ой не mi parece bobo, mi parece. Айде, малкия Ацко да заповяда да поведе хорото. Айде, оригинално продължаваме от Ацко. Поздравлява най-красивите младоженци, кумовете, сватбарите, нека да са живи и здрави. Симон Жета. Зум, кака! Kaka, kaka, za Ansko, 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 za Ansko. Haydi dekelen, Samiyam Allah. Haydi dekelen, Sarıyorum. Viaja mi praniseo, viaja mi praniseo. I paridan da baba, le sevgili mama, le tanrım. Bravacko. O cansanci, vimos se pari. O cansanci, vimos se pari. Ha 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 ha. Olha Beria. Шазани, твоите слуха. За всички гудеви,
от рожденика. На дойде да ме прегърне, на дойде да ме целуне, на дойде да ме обича, на дойде да ме целуне. Айде, мадяк! Зарожденика! На дойде да ме обича, на дойде да ме целува, да дойде да ме врега и да дойде да ме айде, рожденика! За Стефан, за най-добрия, за оригиналния, за нещо така да докато е малко. Хари Юри! Ай, Васко! Видига, оригинално продължаваме моя ключен Пикачу. Пикачу специално за Пения, за Пения, за Пения. Пикачу, Пикачу, и бом-бом, Пикачу, Пикачу, бом-бом-бом, Пикачу, Пикачу, и бом-бом, Пикачу, Пикачу, зумба, баскетбол, бом-бом, Пикачу, гагак, Пикачу, гагак, Пикачу, бом-бом, бом-бом, бом-бом-бом, ай, Юри! Соло! Още 50 точки си спечелих и продължавам същия ключик за Пенио! Дай, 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 дай! И оригинално музикални поздрави от Роза и Белият циганин. Поздравляват парното семейство, кумовете най-вече поздравляват сватбарите. Да са живи здрави, също така бате Олги, неговата съпруга, цялото му семейство, неговите внуци. Оригинално е калбанско Катаро Джафери. Айде! И за неговата внучка за Инеси само! Много се извинявам за поздравите на всички гости, обаче то... Само по-тъкичко. Да го браво, бе, вон се. Да заповядат малото семейство. Да
Заповядайте малото семейство. Заповядайте, хванете ложа с двете си ръце. Отрежете едно парченце. Така. Вземи чиниката, вземи чинията, вземи чинията. Така, трябва да нахраниш твоя съпруг да опита тортата и твоите сладки пръсти, за да си му сладка в живота. Да заповядай, нахрани го. Ой, нахалю, Романес. Не, трябва да го храниш. Давай. Още. Добре, дай за малко при мене това. Сега това трябва да го триеш с устни. Я да видя. Това. Сега ти трябва да нахраниш твоята съпруга. Ата. Значи ови здравилца смечаве. Ата. Акшавата. Шуне с операпия, чава. Акшавата. Халон шабет. Нишика. Браво, бе, да сте живи, здраве. Бог да ви благослови. Благодарим на оркестъра. Ще напъва жутанец, хората не смечават. Добре, сервитьорите, заповядайте. Вземете, разрежете парчета и дайте, който иска да хапне от тази вкусна торта. Дуйки, чекай тая. Ай, те ли, добре, ама викай ги, аз те нахален бичим. Елира Бонага. Ахалу? Ева тавет ме гитар торта. Дета Георги тут ча. Бо, рега. Еро такси за факултета. Еро такси за факултета. Така. Заповядай, вземи тази чиника и трябва да нахраниш твоя съпруг. С пръсти обаче, с пръсти. Айде. Абе, народност на хана Романов. Айде, майта. Бе сте перал унджана, безгизе. Добре, сега вземи мъжът и си седнете на място. Сега аз ще поканя сватбарите да заповядат, тъй като тръгнахме, те поне ме разбират. Ахален бичив. Не. То може само малко да те нацапа и трябва да извършиш. Не е страшно.
Там е най-сладко, къде иска. Бурага. Добре. Камерите да снимате хубаво, че тук са съдбарите най-важните. Айде. Не. Айде, Лили, ти знаеш, давай. Както си тръгнала така. Трябва малко да го нацапаш сега. Устните ли нещо? Нищо. Устните не само под... Малко, лекичко. С пръстче, лекичко. Айде сега. Горчиво! Айде, ти по същия начин, мой брат, нахрани твоята съпруга. Или ли? Не знам как да ти го кажа, мама. То папа с майота хава бущава, гере. Амин! Амин! Иначе си вече... Щом имаш гаджет, заминал си, брат. Добре, майтапа си, майтап, съберете се тук. Ама не женени. Не омъжени т.е. Айде, извинявам се. Леле, мамо. Пак ли бе? 6 пъти, пак? Къде е булката, бе? Сали малкия, ако може Сали малкия Сали. Малкия Сали. Няма го Сара на метало. Няма го Сали. Сватба прави море. Somaj. Sodavka. Somaj. Torta. Torta. Добре. Едно. Две. Три. Значи, това не е честно да ви кажа. Това не е честно. Най-северност.